дошли в моето следващо видео. Няма да се вижда много, така трябва да стоя. Добре дошли в моето ново видео. Аз съм Алекс, вие се намирате в канала на Mobile Master. И пак е вечер, пак съм по пижама. Но днескашното видео ще е малко по-различно от обикновените. Скоро снимах влог. Сега днескашното ще е малко по-друго. Няма да играем игри. Ще правим нещо съвсем различно. Исках да го снимам и по-рано, да ви покажа какво точно ще да правя, обаче днеска се случиха няколко проблема и не можах да снимам какво точно исках да ви покажа, затова направо преминавам към същинската част на самото видео. Ако ви харесват нещата, които правя, може да се абонирате за канала, да ударите камбанката, за да ви излизат известия, когато качвам нови видеа. Качвам всяка неделя, няма точен час, така че не се притесняйте, просто следете канала и ще разберете кога има ново видео. И мога да харесате нещата, които качвам в канала ми, така знам, че ме подкрепяте и мога да продължа. Към самата част на видеото, нека да преминем, а именно има нещо ново. Днес ще правим анбоксинг. Купих си web камера, както виждате, и много пари дах. Направо не знам. Момент само. Така. Купих си я, за да мога да имам по-добро качество, когато снимам на Brawl Stars и на тия другите игри за мобилните, защото тая от лаптопа ми е доста гадна. И събрах си парите и си я взимах. Ако понякога се чуете за какво поглеждам настрани, тук ми е другото устройство за снимане и гледам дали се виждат работите, които трябва. Нагласвам го още, светлината е малко гадна, но нищо. И в това видео ще я отворим, ще направим анбоксинг на самата камерка, ще я разгледаме. Евентуално мога да я сетна на лаптопа и да видя дали добре се вижда. Сигурно ще сложа кадри, докато обработвам, нали, как се вижда. И това е общо взето, нека да я разгледам. Гледах ревюта преди да отида да я взема. Исках да снимам в колата, нали, поправя нещо като малък влог, но не се получиха, станаха и други объркваци, дето вас не засягат в момента и деня ми е малко гаден, но трябва да има видео в неделя, така че няма да остава без видео. Исках да снимам, нали, там в колата, не стана. Влезнах вътре в магазина, гледах ревюта, аз бях харесал една друга, обаче в един сайт нямаше. И викам, богламата, отивам да взема от магазина, от физически, иначе щях да я поръчам и да дойде евентуално през куриерска фирма и да отида да я взема. Но сега отидах измах, гледах ревюта на тази камера, горе-долу добре се вижда, в смисъл. Надявам се добре, тук пише 1080p, 30 кадра в секунда, има си микрофон. Дано да е готина, ако не просто ще си да парите на вятъра. И така, плюс това мога да се ползвам и за други работи, не само за такова, защото тази на лаптопа си я трябваше да ви кажа честно. И така, нека да не ме бавя, нека да преминаваме към отварянето на самата камера. Само тук да... Така. Нека да започваме, да видим какво има в самата кутийка. Тук, да, маха се тук. Айде, така. Добре. Тук да се вижда и на това другото нещо. Така. Тук отгоре има някакви инструкции. Мога да се види ето тук също. Ако
фокусира, не знам защо не ми фокусира в момента, нищо. Сега ще го оправим с времето. Някакъв буклук падна. Нека да видим какво има. Изглежда, както на картинка, доста яка изглежда. Само да не си нападне. Ще я поддържам от тук. Да фокусирай, моля се. Нищо колкото се вижда. Ето би трябвало да се справя. Сега да видя как ще я изкарам обаче. Без да я преебва нещо. Аз трябваше да си постеля нещо, къде е такова, да не оставам така, но... тук има кабел. Това няма да ми трябва по... Не, няма нищо по тията, ето. Няма нищо и тук няма нищо. Така, чакайте, че тя е закачена, така аз тръгвам да дърпам. Как се кача, бе? Това е книжката. Само да оставя така. Я вкарвам в кутийката, много ми потрябва. Има инструкции сигурно за нагласене. Обаче това не знам как да го махна. Явно ще трябва да го режа. Може би... добре, няма да го режа, не мога да си тук. Неща за махане. Хайде де. Защо не иска да се... Така. Долу. Да мога да се вижда и до камера какво правя. Ой. Те се изкривявали. Аз как са го направили. Много модерно бе. Това няма да ми трябва повече. Ето я. Вече си я държа. Може да се регулира? Може да се мърда. Може да се мърда да се наглася. Супер. Ето да. Опа. Ето така изглежда самата веб-камерка. Готина е, да ви кажа честно, доста кефи ме. Другите бяха малко грозни, има такова. Тук има найлончета. Чай да ги махна. Дано да се чува правим тук ASMR. Това как се маха това найлонче, някой ще го обясня. Ти мой, чакай го. Ти мога да я държиш и на стойка, ли бе? Ще стане модерно. Аз това ще трябва да го цепна с ножа. Ето. Готово. Обрязах го с самия нож, за да мога да махна найлончето. Доста трудно да махаме. Айде, махнахме го. Ето така се разгръща. Ето. Тук има такива работи, които може да си я завинтиш. Тук има. Как се казваше това? Забравя го. Тук има още найлончета, които трябва да ги махна. Така. И много добре, после ще се занимавам с махането. И така, явно тя е USB, добре. Ама дано да са ми останали USB портове, защото не знам да имам такива свободни, за да ще трябва да махна нещо. То няма, то всичко ми трябва микрофон и да връзвам камера. Тази камера е също, мисля, че има вграден микрофон. Да, има вграден микрофон, тук пише. Има някакви микрофони. И
Ами, доста е добра. Тук е отпред също има нейлонче, ама не знам дали да го махам тук. Дано да вади хубаво качество. Няма да го махам него да не ми праша своя перспектива. Ей, как беше това, забравяйте се. Това е резба, резба е хора, това е резбичка. Не мога да се слагат сигурно на статив или нещо. Не съм сигурен. То няма нищо друго в кутията, аз как да видя. Има някакви книжки. И да, това са някакви инструкции или нещо. Къде ми трябва? Нека да затворим. И да я сложим тук. Ще сложа тук на рафта да ги видим. Паза си ги кутията от микрофона също така, че не знам. Ще ги изхвърля сигурно някой ден, но... Това е така. Тук. Също и забравих да ви покажа, само да го взема. Купих си едно такова. Спитих си го. Ти сега може да се дръпнете малко. Ето тук, хем да те гледате и надуете такова. Купих си и трипод за телефон. Не знам дали ще ми трябва, за този клип ми трябва. Обаче за другите не знам. И да, доста е такова. 20 кинта. Става и за всякакви работи, вътре има още неща. Дали ми трябва само стойката за телефона. И това е общо взето. И това си снимах, отидаха бая пари. И така, това смятам да клипа, анбокснахме. Камерата доста готина. Надявам се да включа кадри как се виждам от нея, как се вижда на лаптоп камерата, в градината и тази отделната, да направим сравнение. И да, това е. Между другото доста се колебах дали да снимам как отварям самата камера, или защото дойде новия сезон на Brawl Stars. Мога да прозвучи смешно, ама и там можеше да стане яко работи, но нищо, сега събираме нещата и евентуално другата седмица ще има клип на някоя игра. Сега малко да видя как се правят тези работи, нали, да ми мине мерака си него. Аз ще продължа сигурно и с влоговете и с другите неща, мен това не ми е проблем. И така, друго да допълня няма. Ако мога да направя още такива анбоксинги, ама ще видим за сега нищо не трябва. Аз трябваше на микрофона да снимам. Не се сети тогава. Бях още в началото, има беше що горе страх. Сега нямам за какво. И така. Това е общо взето. Друго не се сещам. Смятам да приключвам. Пак ви казвам, може да се абонирате за канала, ако ви харесва контента, който става. Може да харесате самото видео, знам, така разбирам, че ме подкрепяте, и да ударите камбанката, за да ви излизат известия, когато качвам всяка неделя, така че може да следите. Имам и TikTok, трябва да сложа линк в описанието, между другото, дано да се следя. Имам и TikTok, там може да ме гледате, качвам видеа кога ще има ново видео, нали? И някакви откази, ако са случили нещо забавно през самото видео, качваме там такива работи, така че може и там да отидете да ме последвате. Ако не забравя да оставя линк, ако не, ще го изпиша някъде тук по екрана, да се вижда. И така, благодаря ви и ще се видим в следващото видео.